се казваш? Казвам се Петя Цветанова, на 17 години съм и уча в училището по икономика и мениджмънт в Пазарджик. Как биха те описали твоите приятели? Моите приятели да се надяваме, че според тях съм забавна, поне такова мнението за мен. Друго, което е, според мен съм доста амбициозен човек и в принцип, тъй като много мразя лъжата и лицемерието, се старая винаги да съм истинска и да съм откровена с своите чувства и това, което казвам. Учителите, как бихте описали твоите учители? Моите учители също според мен бих казала, че съм доста амбициозна, защото когато нещо не ми се отдаде, наистина това ме стимулира още повече да се старая и да направя всичко възможно да го постигна. Кой е любимият предмет в училище? Този въпрос е много труден за мен, защото, честно казвам, винаги мога да кажа, че съм се справила добре с почти всичко и затова ми беше трудно да открия нещо, което ми е любимо, най-много да го обичам от всички неща. Затова точно определен предмет няма, защото как се интересувам, примерно, от биология и химия, така ми харесват и компютърните науки, както и чужди език, например. Защо реши да се присъединиш към Pathways? Коя мислиш, че е основната разлика между Pathways и подобни организации? Значи реших да се запиша за Pathways, защото видях в него развитие за бъдещето. Значи това според мен е много амбициозен проект, който наистина дава възможност за развитие на моите хора в България, тъй като много добре знаем, че трудно се намират такива организации, които да подкрепят моите хора и да им дават възможности да се развиват. Аз лично съм много доволна и много се радвам, че успях да попадна тук, сред такъв хубав екип, такива хора и съм много щастлива. Много се радвам, че за професионалните цели. Имаш ли професионални цели? Какви стъпки си поела до сега, за да ги осъществиш? Значи, както казах, не съм се ориентирала още към нещо точно определено, защото, както знаете, тренирам и спорт и това също е една възможност за развитие към по-нататъчна кариера, но за сега съм се ориентирала към изучаването на икономика и мениджмънт или нещо подобно в някой университет след това, например ОСС или някой друг подобен. Спомена, че тренираш спорт. Какво тренираш? Значи, тренирам художествена и естетическа гимнастика. Това са два подобни, но все пак различни спорта. Това, което е различното, в художествената гимнастика играе сама с уреди, в естетическата играе с отбор от други момичета, като играем съчетание без уреди. В художествената гимнастика имам постижения. Миналата година станах републиканска шампионка. Станах спортист номер 3 на Пазарджик. Тази година се класирах втора на републиканското първенство и трета. И също миналата година бях на състезание в Португалия, международен турнир, на който отново се класирах трета, което беше международно признание за моя успех. 2007 година бях на световно първенство заедно с моя отбор по естетическа гимнастика. Това беше наистина огромна възможност за нас и беше в състезанието се проведе в Финландия. Беше много приятно изживяване, имам страхотни спомени от тогава. Друго, освен това, тази година отново станахме републикански шампионки по естетическа гимнастика. Миналата бяхме вице-шампионки. За последните 4 години не сме изпадали от тройката, което също е признание за нашия труд и за нашата треньорка, която е доста доволна от нас. Това са наистина големи постижения. Ние много се радвам, че имаме такива деца. Благодаря. Това е чудесно. Какво правиш в свободното си време и в какви извънкласни дейности участваш? Освен спорта, естествено. Освен спорта, значи той взема голяма част от времето ми, така че нямам време за други хобита, но все пак обичам да слушам музика, да гледам филми, това ми помага да се отпусна. Също дори понякога се занимавам обичам да съчинявам разни клипчета, да правя презентации, също доставям удоволствие, така забавляваме. А как би дефинирала думата успех? Значи, според мен за думата успех определено стои думата работа. Значи, успех според мен е както в професионален план, така и в семейен. Т.е. според мен човек трябва да има добри взаимоотношения с близките си, добри приятели най-вече, за да има с кого да сподели този успех, който може да нанесе голяма радост в живота, но основно думата успех според мен е признание на твоите заслуги и твоите възможности. Какво да прави щастлива?
Какво ме прави щастлива? Най-вече това са моите приятели и моето семейство. Оттам насетне всички постижения, които успея да постигна, то в спорта или пък в училище, надявам се и в Pathways. Но най-вече това са семейството, приятелите ми и хората около мен, които им помагат и винаги са зад мен. А какво те мотивира да вървиш напред? Или кой те мотивира? Значи, най-вече мотивацията съм самата себе си. Тоест, съм доста самокритична и когато нещо не се получава, винаги търся вината в себе си и се старая, доколкото е възможно от мен, да продължа и да се старая. А оттам насетне има много хора, които стоят зад мен. Това са най-вече майка ми, баща ми, моите приятели, моята треньорка, също учителите, които ми помагат и да се развивам и в всяко едно отношение. Както и това и също. Мога да кажа, че съм много доволна, защото наистина търсите всякакъв начин да ни помогнете и наистина това ни прави много щастливи. Много се радвам това да го чуя. Ние сме тук за вас и много се радваме да чуем подобни признания. Благодаря ти, Петя, пак за това интервю. Мерси и аз.